секунда по пътен вятър. Опитът е успешен. 16 метра, 73 см за Златозар Атанасов. Румен Димитров сега. Старт от втора серия, бягането на 400 метра при мъжете е даден. Съставът Николов, Спасов, Крусилов, Емануилов, Пилчевски и Парван. 16 метра, 50 см за Румен Димитров. Разкачаха се в последните два опита състезателите. 16,50 за Румен Димитров, 16,73 за Златозар Атанасов, преди това с сухопътен вятър 0,7 метра в секунда. А сега състезателите в втора серия 400 метра са на финалната права. Христо Емануилов, Александър Николов, Боян Пилчевски от Македония. Александър Николов и Боян Пилчевски в битка за първото място в тази втора серия 400 метра. 50 секунди, 77 е неофициалният резултат на победителя. На този скок виждаме мухамата Бас от Обединените арабски емирства.